Здравейте, приятели! Аз съм Виктория и сега ще минем по това бебешкото клас. Покажи. Аз минах през това. Минах точно през зелената линия. Това. Детската зона. Това беше бебешко заради това. Айде, слизай. Слизай, спираме. Спираме. Така, общо взето хора, това е. И с зелената и това. Така че първо се абонирайте за канала, след това изгледате всички мои чортове, видеоклипове и публикации. Не, публикации не ги изглеждате, само ги. Може да изгледате. И цъкнете лайк. Това, което сте изгледали от моят канал. Чао!